Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Двудневен национален траур. Православна България загуби духовния си водач. Поклонението пред патриарх Неофит ще бъде утре в катедралния храм Свети Александър Невски, а погребението в събота в Света неделя. Кой ще бъде новият патриарх на България? На критериите отговарят 9-ма от всичките 13 митрополити. Похитеният български кораб Руен, плаващ под малтийски флаг, е забелязан близо до Сомалия. Това съобщи британската компания за морска сигурност Амбри. Започват късните новини по света и у нас с мен Владимира Илиева. България скърби за патриарх Неофит. Духовният водач на православните българи почина снощи на 78 годишна възраст в военно-медицинска болница. Двудневен национален траур в памет на българския патриарх Неофит утре и в събота. Утре в 9 часа ще започне поклонението пред българския патриарх в храм паметника Свети Александър Невски в София. В събота в 9:30 часа започва пелото и за упокойната литургия в негова памет. След това с литийно шествие тлените останки на патриарх Неофит ще бъдат пренесени до църквата Света неделя, където ще бъде погребан според неговото желание. Вселенският патриарх Вартоломей ще отслужи опелото на българския патриарх Неофит, съобщи пред БНТ Западно и Средноевропейски митрополит Антоний. Точно в полунощ Светия Синод на Българската православна църква обяви кончината на негово светейшество. След продължително боледуване във Военно-медицинска академия София в 22 часа и 22 минути, вследствие на многоорганна недостатъчност, се представи в Господа Негово Светейшество, българският патриарх и софийски митрополит Неофит. От края на ноември патриарх Неофит беше на лечение във Военно-медицинска академия заради тежко белодробно заболяване. Във вчерашния ден състоянието на негово светейшество рязко се влошило. Въпреки усилията на лекарите, във вечерните часове патриархът е развил дихателна, сърдечна и бъбречна недостатъчност. Изразяваме благодарност към ръководството на Военно-медицинска академия София в лицето на генерал-майор професор доктор Венцислав Мотавчийски, професор доктор Николай Петров, началник на катедра анестезиология и интензивно лечение, на лекарите, медицинския персонал в интензивното отделение за старанието и грижите, които положиха за светейшия български патриарх. Кончината на патриарх Неофита дойде само ден след като Светия Синод проведе свое заседание във връзка с избора на Сливенски митрополит и завари част от най-висшия клир в столицата. Беше човек на смирението, на скромността, на търпението, такъв какъвто трябва да бъде един истински архипастир. Голяма е загубата за Българската православна църква. Това е третият поред български патриарх от възстановяването на българската патриаршия. Беше наш учител и лично мой учител не само по книга, но и с учител във вярата, учител в добродетелите, пример за всички човеци. Мъката в сърцата ни е голяма, загубата за светата ни църква и българският народ е огромна, но остава надеждата, че пътя на своя земен живот достойно извървя, вярата на нашия народ опази и сега го очаква венеца на вечния живот. Траурни камбани посрещнаха тленните останки на негово светейшество в църквата Света Марина, в двора на Софийската митрополия, където духовниците от Светия Синод се поклониха пред патриарха и отслужиха за упокойна молитва.
На извънредно заседание Светият Синод реши Варненският и Великопреславски митрополит Йоан до следващата седмица да бъде наместник-председател на Синода. На 15 март тази година в 9 часа тленните останки на блаженопочиналия български патриарх и софийски митрополит Неофит да бъдат изложени за поклонение в патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. На 16 март тази година в 9.30 часа да бъде отслужена за упокойна света литургия, а опилото на блаженопочиналия предстоятел на Българската православна църква Българска патриарша ще започне след края на светата за упокойна литургия. След опилото с литийно шествие тленните останки на негово светейшество ще бъдат отнесени в митрополитската катедрала Света Неделя. Там патриарх Неофит ще бъде погребан. Такова е било неговото желание. Звукът на траурни камбани огласяше храмовете в цялата страна в памет на покойния патриарх Неофит. Миряни от цялата страна изпълниха храмовете, за да запалят свещ и да се помолят за душата на патриарх. Това е съвременният светец. Много благо посрещаше всички с благословение, с добро отношение. В Русе, където негово светейшество започва митрополитското си служение през 1994 година, миряните с голяма мъка приеха веста за кончината на патриарх Неофит. Всички са забелязали мирния дух на единение, на избягване на всякакви конфликти, към които той винаги се е стремял. С своята така телесна и духовна височина, и то наистина беше пример за всички нас в изпълняване на Словото Божие. Много хубави проповеди казваше, много хубаво пееше. Изобщо добър човек. 3 август 1975 година. Това е датата, в която патриарх Неофит приема монашеството от патриарх Максим в Троянския манастир. До края на земните му дни това беше мястото за уединение и любим манастир на патриарха, който винаги празнуваше рождените си дни там. Отказваше подаръци и призоваваше миряните за дарения към бедните и слабите. В скръпта човек става по-силен. Може би това е неговата саможертва за нашия народ. Беше човек с много добро сърце и наистина се опитваше да ни смири, което е много важно за днешното време, в което живеем. И в Митрополитската църква Света Марина в Пловдив отслужиха за упокойна молитва за блажено почившия патриарх Неофит. Буквално целият народ искаше, при много години се буташе в него, да го докосне, да вземе благословение от светейшия патриарх. Такава смиреност, която е една от основните добродетели в християнството, аз не съм срещала. Той ми се поклони на мен, която съм обикновен гражданин. Траурен камбанен звън се разнесе и в храмовете във Варненската митрополия. Струва ми се, че храмовете се напълниха с много повече млади хора, семейства, деца, оживи се някак си църквата. Ирилският манастир се изпълни с вярващи, дошли да почетат паметта на любимия патриарх. Много харесвах патриарх Неофит и за мен, например, е много голяма загубата на този човек. Един смирен човек, добър. Обединена църква ли остави? Мисля, че да. Бог да упокои душата му в небесните селения. Бог да му прости вечна и е блажен да бъде паметта на преснопаметният и блажено почитан български патриарх Неофит. Амин. Политици и общественици изказаха своите съболезнования и в Синодалната палата. С минута мълчание започна днешното заседание на парламента. Държавният глава Румен Радев отложи връчването на първия проучвателен мандат за съставяне на правителство за понеделник от 12 часа. За първи път ще посрещнем Възкресение Христово без глава на църквата си, защото изборът на нов патриарх може да започне 40 дни след смъртта му. На критериите за нов патриарх отговарят 9 от всичките 13 митрополити, които са в намален състав заради кончината на сливенския митрополит. Възкресение Христово тази година е на 5 май. Каква е процедурата за избор на нов патриарх, разказва Йоана Миланова.
епархийски митрополит, управлявал епархия поне 5 години, не по-млад от 50 годишна възраст, отличаващ се с правилни мисли върху църковната вяра и спазване на църковния ред. На тези изисквания трябва да отговаря бъдещият патриарх. Древни църковни правила са в основата на избора. Те трябва да гарантират спокойствие и легитимност на този избор. Една от първите стъпки е избирането на наместник-председател, който да отговаря за избора на нов патриарх в рамките на следващите 4 месеца. Следващата седмица, вероятно вторник или сряда, Светия Синод трябва да се събере, за да се избере наместник-председател на Светия Синод, който съвместно с Светия Синод организира избора за нов български патриарх. Светият Синод ще трябва да определи датата за свикване на Патриаршеския избирателен църковен събор. 7 дни преди заседанието с тайно гласоподаване се избират трима кандидати за Патриаршеския престол. Трябва да се свика Патриаршески избирателен събор, което е също преглед на делегатите от всяка една от епархиите, свещеници, монаси и миряни. Кандидатът, получил на Патриаршеския събор най-малко 2/3 от гласовете, се обявява за български патриарх и софийски митрополит. Ако някой от кандидатите не получи мнозинство, изборът се повтаря, като в него участват двамата с най-много гласове. На критериите за патриарх отговарят 9 митрополити. Това са митрополитът на САЩ, Канада и Австралия Йосиф, великотърновският митрополит Григорий, плевенският митрополит Игнатий, ловчанският митрополит Гаврил, пловдивският митрополит Николай, варненският и великопреславски митрополит Йоан, русенският митрополит Наум, врачанският митрополит Григорий и видинският митрополит Даниил. Всеки един митрополит има своите качества, има своята харизма. Има, нали, един анекдот за избора на папа, който влиза в конклава като папа, обикновено си излиза като кардинал. Тоест, не може да се каже предварително, защото това не е политика. Има много специфични духовни аспекти. Очакванията на висшия клир са изборът на духовен стожер да премине спокойно и благоразумно, далеч от разделението и противоречията. Процедурата ще премине според установените правила. Естествено, всички ние ще благоразсъдим, за да изберем достоен негов наследник. Нормално е в земната, воинстваща църква да има разномислие, да има и противоречия, разногласия, но в крайна сметка, където са събрани двама или трима, казва Христос, в Мое име, там съм и аз посред тях. Светия Дух ръководи Светата църква чрез принципа на съборността на мнозинството в Светия Синод. Може да остава впечатление в обществото, че има някакво разделение. Разделение нямаме в синода. Това, че има някой някакво различно мнение, не значи разделение. Духа, който цари между членовете на Светия Синод, е духа на любовта. Предстои да стане ясно и кой от двата избора на патриархи на Сливенски митрополит ще се състои първо. Мненията на богослови са, че първо трябва да бъде избран водач на Българската православна църква. В началото на седмицата беше решено да се касира изборът за Сливенски митрополит. Според богослови, изборът на нов патриарх е възможно да бъде съпътстван от сътресения, които вероятно ще останат скрити за миряните. Но все пак надеждата е в мир и разбирателство да бъде избран достоен духовен стожер. Похитеният български кораб Руен, плаващ под малтийски флаг, е забелязан близо до Сомалия. Това съобщи британската компания за морска сигурност Амбри. Корабът за насипни товари беше отвлечен от сомалийски пирати през декември. Той е бил забелязан да отплава от бреговете на Сомалия. Корабът е бил видян да плава в източна посока, 296 км югоизточно от град Ейл. Според компанията Амбри, откупът за отвлечения 18-членен екипаж не е платен. България номинира Кристалина Георгиева за втори мандат. Управителят на Българската народна банка Димитър Радев, в качеството си на управител на Международния валутен фонд за България, е внесъл номинацията на Кристалина Георгиева за управляващ директор на МВФ за втори мандат. Мандатът е 5 годишен. Радев заявява, че Георгиева ръководи успешно фонда през последните трудни години и е спечелила доверието и уважението на държавите членки на базираната във Вашингтон финансова институция.
Евросъюзът ще реши дали да признае президентските избори в Русия след вота. Брюксел обаче няма да признае резултатите от гласуването в завзетите украински области. Към ситуацията на фронта, Украина изчерпва боеприпасите си и членовете на НАТО не правят достатъчно, за да помогнат на Киев, заяви генералният секретар на Алианса Йенс Столтенберг. Съюзниците от НАТО трябва да увеличат доставките на оръжие и боеприпаси за Украина, заяви Столтенберг. Украинците не изпитват недостиг на смелост, а на боеприпаси, каза още той. Това е критичен момент. Ще бъде тежка историческа грешка да се позволи на Путин да надделее. Не можем да позволим на авторитарни лидери да се измъкнат чрез използване на сила. Две трети от гражданите на страните от НАТО искат подкрепата за Украина да продължи, съобщи още генералният секретар. Масивна руска атака порази телевизионна и радиоинфраструктура в Харковска област. Москва атакува с дронове и ракети С-300. 8 къщи в град Лозова са разрушени, засегната е и болница в село в областта. Беше страшно. Имахме късмет, но сме на успокоителни. Вземаме валериан. Днес и утре е обявен траур в Сумска област. Спасителни екипи все още издирват хора под развалините на жилищен блок в Суми след руска атака с дронове шахет. Най-малко 3 души загинаха. 2 са жертвите на украинска атака срещу руския Белгород. Руската ПВО е свалила 8 украински ракети и стреляни срещу града. През април ще бъде одобрено използването на американско ядрено гориво за АЕЦ Козлодуй. Това съобщи председателят на Агенцията за ядрено регулиране. По думите му, по същество е направена проверка, но предстои да бъде изготвено и самото разрешение. Очаква се първото зареждане с гориво на Westinghouse да започне в средата на май. Особено внимание е обърнато на украинския опит към преминаване от руско на американско гориво, когато е имало проблеми. От агенцията коментираха и напредъка по проекта за изграждането на нов седми блок на АЕЦ Козлодуй. Основен проблем пред новите мощности ще бъде липсата на кадри, тъй като в момента централата не разполага с хора, които да управляват после мощностите. Април месец ще има разрешение. Експлоатационният опит от Украина сочеше точно това, че може би ще има проблеми. Между другото, от тогава, когато е имало проблеми, са направени редица подобрения в конструкцията на горивото, които отстраняват тези проблеми. От тази гледна точка сме спокойни. Едно от най-големите ми притеснения, и то не за изграждането на мощността, а за безопасността, това е, че ще намерим кой да построи блока. Сигурно. Ще се намерят завачи, строители, бетонджи, каквото трябва. А експлоатация на този блок не я виждам при състоянието на човешките ресурси, на хората. Няма хора. Няма с кой да експлоатираме. Баща е взел детето си от детска градина в Кърджали, след като счупи входната врата. Причината за инцидента са сложни семейни отношения между родителите на детето. 37-годишният мъж поискал да вземе детето си тази сутрин, но персоналът заключил вратата и извикал полиция. По-късно мъжът е задържан на магистрала Тракия край Раковски. Според адвоката на бащата има решение на германски съд местоположението на 5-годишното дете да се определя от бащата в Германия. Майката завела паралелно дело в България, но е имала връчена призовка да предаде детето на бащата на 9 април. На база на това решение сме извадили изпълнителен лист, за да може детето да бъде предадено на бащата и образувано дело при държавен съдебен изпълнител в Кърджали. Градината са го задържали неправомерно и са заключили вратите, така че той да не може да излезне. Те нямат никакво право да задържат нито него, нито детето на сила вътре в градината. Взел го е. През това време ние заключихме вратата, входната врата на коридора, обадихме се на полицията, обадихме се на майката. Той каза, че ще изчака, но в един момент изкърти вратата, опита се да изкърти и изкърти входната врата и тръгна към джипа. Само 1000 лева парична гаранция за мъжа от Бобов дол, който преби жена си пред очите на детето им. Това реши днес районният съд в Дупница. Според магистратите, травмите на потърпевшата Таня не били животозастрашаващи. Медицинската експертиза показала удари от шамари и хематоми, което не било достатъчно, за да остане Найден Ангелов за постоянно в ареста. Освен това, той не е осъждан и срещу него няма други жалби и сигнали за домашно насилие, обясни адвокатът му.
оставиха в ареста шестима мъже за подозрение за трафик на жени в Италия. Те са български граждани и се издирват от властите в Италия. Четирима от групата бяха задържани в Лом, а окръжния съд в Монтана реши да ги остави в ареста. Жертвите им са българки. Мъжете ги подвеждали, че ще работят като сервитьорки и домашни помощници в Италия. Но на място ги заключвали и ги принуждавали да проституират. Други двама от същата група са задържани във Враца. Пред съда те отрекоха да са участвали в трафик на жени и поискаха доброволно да бъдат предадени на италианските власти. Ако в Италия бъдат признати за виновни, може да получат до 30 години затвор. На финала на емисията, отново към водещата тема – кончината на българския патриарх Неофит. Той почина с нощи на 78 годишна възраст във Военно-медицинска академия от полиоргана недостатъчност. Поклонението е утре от 9 часа, а погребението в събота от 9:30. На 15 и 16 март в страната е обявен национален траур в памет на патриарх Неофит. Спокойна нощ! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.